Roberta Miroglou and Canaletto for Turkey. От Турция. Да се готви Николай Николов с гладиола. Рокси, Роса. Ай, Рокси, Рокси. Дайте ми скоча. Както Рокси скача. По-добре ще му набря до тура. От така ли да направя? Рокси. Рокси, Рокси. Рокси, Рокси, ла. Се взема едно малко да говори за сега да се обясни и как да остане. Абсолютно. Взимах едно, моите тези взимах едно каракачанство. На 40 дена, които качиха една книжка в облаче, така може да върви. То си ме било качен, че много. Малко време на БДБ. Голема такова прави, вземе то, легне така много да почине. То каза галерия. Куче ще стане. Като го види се крие да дълго дивана, не са защо го пъти. Мръдни някъде и тя да не е отидни. Стега ги да порасна.